السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишните дни с благословията на Бога Джамаат Ахмадия Германия с благословията на Бога свърши събранието в Германия. Както последния ден казах, с благословията на Бога там присъстваха повече от 40 хиляди хора и това ни гледаме всяка година. Това само и само е благословието на Бога, който повече дарява на нас от нашите работи и деяния. Затова напредвайки в благо, да станем благодарени на Бога, трябва да повече да усилим, за да тези благословите на Бога да са повече. И благословите на Бога да увеличават повече. Онези, които участваха в събранието, те бяха от немусулмани, хиляди хора, които участваха, те казаха, че гледахме едно необикновена атмосфера и как всичките доброволци и другите хора работиха и те казаха, че това е едно чудо. Затова нашето събрание, освен да възпитава на нас, става един голям час за проповядване. Това нещо изисква от нас, че ние да напредваме, да станем повече благодарени на Бога и тези атмосфери да не станат за кратко време на нашия живот, но трябва, че всеки момент от нашия живот да показва красиво учение на исляма и да изпълняваме целта на идването в бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам и всеки момент ние да изпълняваме тези неща. И много хора са такива, които така вършат и правят. И разказвам за събранието и за онези наши гости, които участваха в това събрание. Ще ви представят тези неща. Но преди това
онези, които работят и мъже и жени там, за тях ще казвам благодарен съм на тях. Денонощно работейки, те правиха това събрание успешно. И за системата на събранието те опитваха да стане отлично. И сега е вайндъп. И тези работници работят до сега там. Както тук в и в света всеки голям джамаат ние гледаме, че работниците за работата на събранието и оставяйки своите ползи и работи, те само те работят за да помагат на гости на обещания Мусия алейхиссалату вассалам. С благословите на Бога джамаат в Германия е напреднала в преданността и в няколко ятви този джамаат е по-напред от другите няколко джамаати. Нека Бог да увеличава тази преданността. Тази година бяха повече хора. Там системата и емир сахиб мислиха и в миналата година те също мислиха. И аз отказах на тях от няколко години, но тази година мисля, че те мислят за това и емир сахиб и другите националните членове на комисията. Те мислят, че те трябва да имат една голяма земя за да празнуват годишно събрание. Тази година те имаха проблем за паркинг, за който беше задръскването. И идвайки в събранието хората, имаха проблеми да участват на време. Това е явно, че в такава положение стават такива неща, когато няколко слабости има някъде в системата, имаше някакви проблеми също. Това щеше да стане така, това е от природата. Хората бяха ядосани, които закъсняваха, те също имаха проблеми и онези хора, които работиха в трафик и паркинг, те също бяха притеснени. Но в такава положение това е благословите на Бога, че хората имаха полза от МТА, те слушаха речи и гледаха програма. Тези всичките неща те са, ние трябва да се обръщаме внимание за събранието, че да има открито място и дати за събранието. Те няма свобода, но те правят тези дати чрез държавата, системата тази година и дадоха този хол с много кратко време. Тези всички неща се обръщат вниманието на системата, че да има наше място, къде ние да свободно да празнуваме годишно събрание. Мисля, каза, че гледах едно място, опитваме да имаме това място и те харесаха това при Бога. Ако е добре това място при Бога, нека Бог да улеснява джамаат да купи това място и Бог да улеснява работата на тях. Аз се надявам, че с благословието на Бога и гледайки ятвите на джамаат на Германия, мога да казвам, че ако ще има нужда да ятват да паризите, джамаат иншаллах ще ятва своите пари. И нека Бог да увеличава тяхната сила също.
както в последния ден в Германия казах, че годишно събрание на Германия е едно международно събрание и хората лесно участваха в годишното събрание в Германия и няколко държави от Русия и другите държави, както от Русия и няколко държави от Африка. Тази година разбрахме така, че хората, които дойдоха там, то става по-лесно за тях и те имаха повече визи. И това място на събранието и другата система има нужда да има по-широка система за това. Да съм благодарен на работниците и бъдейки благодарен на работниците, сега ще разказвам мненията на нашите гости, чрез които ние знаем, че не само работниците и всеки ахмади, който участва в събранието. За гостите беше, той проповядваше чрез своя характер и морал, мълчейки през дените на събранието. Не ахмади, там има една програма, където не ахмади и мусулмани участват, където аз също участвам и произнася реч. И най-първо ще разказвам мненията на тези хора, които участваха в тази програма. И там има преди една програма за проповед, която там местните хора правят тази година. 1179 хора участваха в тази програма. От Германия хората бяха 52 и другите европейски народи бяха 341 гости. 157 гости бяха от Арабия, 104 бяха от Азия и 75 гости от Африка. 67 народи гостите участваха в тази програма. Тези гости един има от адвокатска фирма, той е адвокат там, той работи там. Той така разказва своите мнения, участвайки в този заседанието, че речта на имам Джамат Ахмадия за мен беше такава, че този реч даде много сила на мен, че в такава време тези някой да знае за войната, ще стане в света. Това е много важно нещо, че предварително някой да казва. И имам Джамат не само ни казва тези неща ще станат в бъдещето, но също казва, че какво сега става в света. Както той каза, че как държави са силни, свързани един на друг и те усилват за това. Той каза, че като един адвокат аз ще разказвам тези неща на своите приятели и ще разпространявам неговото мнение. И защото хората само говорят за бежанците, които идват и не говорят за тези неща. И изоставят тези неща, които са свързани за ползата на целия народ, и това е много важна точка. И след това Дарина Любик, госпожа, тя работи в Lufthansa, тя е експерт в IT. Тя каза, че кога слушах вашия реч, постоянно мислих, че другите хора, водачи също говорят и те също посветват да спазим от тези лоши неща от света,
да говори някой за мира, за световния мир, като един лидер, никой не говори. Но имам Джамат Ахмадия, гледах много голяма сила в неговите думи, не гледах тези неща на другото място. И той не сам говореше, той разказваше истината, че им показваше така неговите думи, неговата болка. Ако нямаше тази болка, нямаше сила. Не само чрез религия, с икономика. И той каза на лидерите на съвета, че за световния мир е свързан с страха на Бога. И изоставяйки своите цели, ако няма да се работят заедно, тогава ще има една световна война. Той каза с тези ясни думи, той дал това съобщение, че ако никой не се ядосва от него, тогава той казва истината и трябва да слушаме неговите думи и да работим за доброто на човечеството. И това трябва да стане така. И след това господин Клаузе и госпожа Хайзе, те бяха и спруга от Германия, те казаха, че имахме страх пред да участваме тук. Имахме информация от джазмата от много дуни, но не участвахме преди това. И тези неща, които слушахме за исляма и за мусулманите в медиите, идвайки тук имахме много страх. Не знаем, че колко хора, какви хора са те, но идвайки тук те бяха толкова спокойни и толкова те казват, че хората обичат един на друг, че те са в дома си. Те казват, след речта, моя реч, в това отношение, неговата жена каза, че аз искам да казвам, че аз за световна война, за войната аз гледах тия каза за втора световна война, че гледах тези неща. И имам Джамат Ахмадия, който казва на нас, че ние да сме защитаваме себе си от световната война, както те предварително казва на нас, че да пазим себе си от такава световна война, като истина. Той предупреждава на човечеството. Аз гледах в Втора световна война. Тези думи действаха с различни начин на мен. И всяка дума на вашия реч слушахме внимателно и те действаха на нас. Нейният мъж каза, че той ни казва, че какви лоши неща ще има в света и той не произнесе никакво име за тези и той така посветваше, че имаше болка в неговите думи и той имаше болка и той не е отклонен на една страна, но той с ясни думи каза на нас, това е едно място на една глава на народа, че така той трябва да говори. Той каза, че аз тези думи действаха на мен, на имам Джамат Ахмадия, че той има една болка за света и тези неща ще останат винаги с мен. И след това господин Норберт Вагнер, той е адвокат за имиграция, той каза, че не участвам в събранието първи път. Като адвокат на Ахмадите, аз знам много неща за бежанците и за асайлъм, но този реч на имам Джамат Ахмадия докара на мен новите точки, новите мнения. Аз разказвам моето мнение, но това мнение, което веднага излиза от моето сърце, от тези думи разказвам. Че много важни точки са в този реч за мен. Аз ще ги мисля, отивайки в дома си, за бежанците, както имам Джамат Ахмадия каза, за бежанците и властта и бежанците да и каква връзка да имат тези неща, имам Джамат Ахмадия каза, и особено за онези хора,
които са стари и те не могат да работят. Това означава, че Германия се нуждае от работна ръка. И така, ако ще идват тези форми, ще има уважение към човечеството. Той каза, че аз съм адвокат, който работи за бежанците. Има много неща точки за мен в този реч, които ще ги използвам. Като материални неща има и полза. От Швейцария има госпожа Лиза. Аз работя за една група. И тази група работи за мира, когато слушах вашия реч. Всяка дума гледах, че има мир. И търпение и уважение към човечеството гледах във всяка ваша дума. Ако ще да събираме силен народ, и тогава гледаме, че чрез вас ще има такава общество, което много красиво ще бъде. Тя каза, че най-повече действа на мен, че разказвайки всички проблеми, че решение дадохме от религията и каза, тези всичките проблеми ще изчезват, когато ще имате връзка с Бога. И връзка с Бога е решение за тези всичките световни проблеми. И това така тия каза. И каза, че трябва да за промените, говорихте за имиграция, говорихте тези проблеми са много ясни и дадохте решение и да спираме на някаква религия и се обръщаме на нашето внимание, че да помагаме на религия, да не спираме някаква религия. С ясни думи вие казахте, че тези войни, които сега има, те нямат никаква връзка с религията. И за политика вие също говорихте с ясни думи и след това казахте, че силните държави използват на бедните държави за своите цели и тези цели и ползи са няколко ясни, няколко са невидими. И трябва тези бедните народи, тези силните държави трябва да пазят ползи на тези бедните държави. Това означава, че хората слушат моя реч внимателно и ги използват. В Германия има един отец, Андреас, господин Андреас, той каза, че това събрание действа на мен с много добър начин, с много и гледах много добър характер от хората за мен в събранието. Целият атмосфера беше пълна с това и за моя реч каза, че вашия реч беше много хубав и действа на мен. И вашия реч беше чудо за мен. И много хубави неща получих от вашия реч. Когато гледаме за обществото и за другите такива проблеми, и трябва да разпространява мира в народите и в обществата. И всичките религии трябва да бъдат свързани един на друг. Това е много важно нещо чрез вашия реч. За събранието няколко мнения избрах от много мнения. И на другите гости искам да ви разкажа няколко примери. От Македония беше една група, която беше 70 хора. 8 журналисти бяха, 2 журналисти бяха от телевизия и 6 бяха от различните нюз агенции. И те всичките участваха в събранието и те взеха мое интервю. Те също взеха от другите хора също. Журналистите бяха 15 християнин, 23 ахмади мусулманин и другите бяха ахмади мусулмани там в тази група. От неахмадите мусулманите 5 хора гледайки това събрание. Те бяха свързани първи преди с джамата, но те правиха бейт в това събрание. Една жена от тази група, Александра Адвино госпожа, тя участва в това събрание. Тя разказва с различно мнение има тя. Тя каза,
като поет, че не може да мислим за едно семейство, освен хората, не може да мислим за човечеството, освен характера. И освен обичие няма човечеството. И чистата на душа на човека е с мира и да разпространява мира в света. И така чистата на душата е с равността и да уважение към един на друг е свързан. Че хората да уважават един на друг и помагат един на друг и така да разпространяват мира в човечеството и да пазят на човечеството. И Джамат Ахмадия и работи за всичките тези цели. Ахмадите разпространяват мира, учат за мира и разпространяват морала и опитват, че човечеството да има тези морали. Ахмадите събира на хора на едно място и да ги учат да се молят пред Бога. Ахмадия иска да увеличава духовността на хората и Ахмадите искат да бъдат свързани и с Бога с много добър начин. И нека Бог да им помага и те да бъдат свързани и с това. И ние аз се надявам, че вие ще продължавате тази хубава работа и ще обичате да имате към хората. Едно време ще дойде, когато хората ще знаят, че истинския цел каква има от живота. Те са думите на една не Ахмадийска, нейното мнение. Ние трябва да се обръщаме внимание, че в истината, че да се запознаем с целта на своя живот и да получаваме този цел. Един журналист от Македония, господин Зоранчо, каза, и участвам втория път в събранието. Това е много уважение за мен. Системата на събранието беше много хубава и всеки отнасяше към един на друг с уважение. От миналата година системата беше по-хубава. Той каза, че вашия реч беше действа на мен с много на мен. Всяка дума беше урок за човечеството. Това е съобщение за цялото човечествие, че обичам всеки, омраза към никому. Вярваме в Бога и помагаме на цялото човечество е такава работа, което маха разногласие от човечеството. Той повече пише, че Джамат Ахмадия учи хубави неща на хората. И след за моя пресконференция каза, че тези отговори, които ви дадохте на журналистите, те показваха, че имате болка за човечеството. Той каза, че аз също журналист и аз участвах там и ще ви вземам някога ваше интервю. След това той каза, че вие посветвате се много добър начин. Аз се надявам, че Ахмадите ще работят така, които е по-хубаво за човечеството. Хората знаят, света знае, че ислам се разпространява иншааллах чрез Ахмадия Джамат. И след това Диуманиско господин каза, че в дълбокото ивайки разбраха съобщението на Ахмадия Джамат и като журналист гледаха дълбоко на Ахмадите. Основа на религията е обич към човечеството и чрез това съобщение ще решават много проблеми на света. В Европа, като има проблеми, те са тези политици, които имат сила на дясната страна. Решение за това е само, че различните държави и култури и цивилизации, които имат, ако такава връзка, че ако търсят на Бога, тогава ще знаем, че ние нямаме много разлика помежду си. Колкото от Бога ще отдалечаваме, толкова ще отдалечаваме от човечеството. Материализъм и духовността има връзка помежду си. За това трябва да пазим на своите фамилии и приятели и да пазим своите отношения с другите. И след това Джани Джипу, един господин,
който участва в това събрание. Той също за своето мнение, че каза, че първи път, когато в Македония слушах съобщението на Ахмади джамаат, аз разбрах, че съобщението на Ахмади джамаат ще им действа за позитивно. Първи път аз приех Ахмади джамаат и в годишно събрание гледах, че хората ще връщат внимание към религията и това помага на тях. И годишното събрание това, което наистина действа на мен и на моето семейство, което ние участвахме в това тук. И каза, че Тания госпожа тия каза, че първи път участвам в това събрание, всички неща бяха нови за мен и бяха много хубави. Система и беше много хубава, особено тези, които работиха, които доброволно, те с усмихнати лица отнасяха към нас. И с много добър начин те работиха. Един студент от България каза, от университета, че хората отнасяха с много добър начин към мен за това. Като едно чудо. Нямам думи, че да разказвам. Хората седнаха там в бейт. Това е едно много красиво нещо, което гледах първи път в България. Дойде участва 49 хора, 15 Ахмади, 34 хора не Ахмади бяха и християни. Тази група една християнка госпожа Юлия каза от България, че аз мислейки това имам много сила, че аз съм участвал с тези хора, които хиляди хора участваха в събранието. Наистина съм християнка. Тя каза, че много харесах вашия реч, вашите молитви действаха на моето сърце. Рецитирането на Корана много харесах, превода също много харесах. Най-повече хваля, че вие връчвахте медали на студентите и тя се моли, че нека Бог да приема вашите молитви. Една жена от България, Кесмирас госпожа каза, че третия път участвам в годишното събрание в Германия. Всяка година уча новите неща. Слушам реч с много добър начин, защото това е много голям чест за мен. И всяка година уча много добри неща. Аз съм едно физиотерапевт и тези точки, които остава в тези речи, аз лекувам на моите хора, които идват болни при мен и ги лекувам с тези неща, които джамаат учи на мен. Една християнка жена, Иванка Сахеба госпожа каза от България, първи път участва в събранието. Гледайки тези неща много се очудя, особено от тези деца, които дадоха вода на нас малките деца. Една жена, Илия Сахеба госпожа каза, трите дни участва в годишно събрание и гостоприемство действа на моето сърце. Хората отнасяха с много добър начин към мен и много неща учих от събранието. От Хангри една група дойде, бяха 8 гости. 11 Ахмади бяха оттам. И господин Савас Бин, който от Рома, народ, той каза, че ние правихме една организация да помагаме на своя народ и повече от 30 000 хора са членове на тази организация. Той каза, че аз имам връзка с различните хора, аз преди участвах в много събрания и отивам в различните събрания за евреите и за мусулманите и за християните, техните събрания участвах. Но това обич и уважение към човечеството и равността и братство
който тук гледах, идвайки тук, преди това не гледах такава нещо в своя живот, нито в някаква друга събрание глед. Той каза, че много съм благодарен джамата, че джамат покани нас, че идвайки тук да гледаме, че какво ще казвам с думите, че обичам всеки мразя към никому, с действията си не показваме това. Той каза, че това е един опит, който ще бъде вечно с мен, не мога да забравя тези и тези неща действаха с много добър начин на мен. След това той каза, че където има проблеми за мусулманите, там има омраза към мусулманите в наша държава, ние ще вдигаме глас за тях. Преди въздигнахме глас за тях, но сега с една сила ще въздигаме глас на мусулманите, че медия, каквито разказва за мусулманите, това е лъжа. И от Йемен в Ашер Манисега с син и майка тия дойде тук, в Англия тия живее. Тия каза, че миналата година дойдох и тази година също участвах. Миналия път, когато тия отиде при жените, тия каза, че там беше по-удобно за мен тази година. Тия отиде при жените, тия слушали всичките програми там, че там беше духовността в това събрание, една гостинка, и господин Самджози, правейки бед последния ден, той стана Ахмади, той каза, че много съм благодарен на Бога. Той каза, че преди няколко години и се срещнах с халифа, чрез това тези неща действаха и всяка година той каза, че участва в годишно събрание. И след това каза, и други Ахмади гост, Хикам Бици господин каза, че правих бед 2004 година. Той каза, че имах успеха в журнализъм и 2016 година аз получих медал от вас. И след това в Албания, като журналист работех за онлайн вестници, за миналата година да участвам в събранието, когато дадох отпуск, не приеха, затова изоставих работата, защото исках да идвам в събранието, че в същия ден Бог ми дал работа в другата компания за медиите, където те дадоха решение, че ще работя, когато първо ще участвам в събранието и след това ще работя с тях. 4 месеца работих за онлайн вестник. Преди 6 месеца не можах да получавам отпуск, а дадох молба за отпуск. Те не приеха, аз изоставих тази работа. Същия ден имах от 3 други компании работата. Аз приех тази работа с това условие, че участвайки в годишно събрание, след това ще започвам моята работа. И те приеха моето условие. Това е вяра, така хората правят своята религия над материалните неща. Как те дават един много хубав пример. Новите Ахмади, които идват в джамата, един Ахмади господин Гизъм, който беше от той не вярваше никакъв Бог. Той имаше връзка с джамата преди няколко години. Джамат, който казва, че религията има връзка с Бога. И за да ходите, той не се връщате към религията. Преди няколко години той прави бед. И сега той пазва учението на исляма. Той каза, че това годишно събрание е особено за мен. Системата беше по-хубава от миналата година. И моите речи и много действаха на мен, на него. И ние винаги трябва да пазим съобщението на халифа и един гост. Илек Чуланчи, той е от Албания, той живее в Германия, той каза, че годишно събрание е едно духовно събрание за всеки мусулманин, където глава на джамат Ахмадия, не само той, другите религии също участват в годишно събрание.
където се запознах с основно учение на исляма. Там също гледах системата на хилафът в Джамат Ахмадия и тези примери с действията гледах. Той каза, през тези 3 дни мъже и жени и там имаха събрания и промяна за нашата епоха и челенджи и представят красивото учение за тях. Той каза, че като един мусулманин всяка година чакам за това събрание, защото тук гледам душата на братство. Не мога да разказвам, нямам думи как да разказвам тези неща. Той каза, че този обич за членовете на джамата гледам във всеки от тях. Идвайки в събранието, така мисля, че аз съм в рая и съм най-късметлива човек в света и чакам за следващото годишно събрание. От Джорджия беше група, 85 хора дойдоха там. От Русия беше това най-голямата група. Един чермен на една комисия каза, че говорих с много ахмади хора и опитах да знам, че колко те спазват правата на другите религии. Когато говорих с ахмадите, казах, че на тях, че аз не съм мусулманин, съм християнин. И може би гледах, че хората ще променят своя характер. Но ахмадите как преди говориха с мен с добър начин, знаейки това, те продължаваха да отнасят с много добър начин с мен. И така хората опитват на нас в събранието от група на Джорджи, от една студентка за религията и Мунка Сева. И за бейт тия каза, че бейт беше пълна с действащия на мен, гледаше единство за религията и гледах, че как различните хора, различните свети, те сядат с мира на едно място. Аз уча за религиите, първи път участвам на събранието. Аз имам доверие, че чрез това събрание се разпочнява мира в света. И една друга жена, Татьяна Сева, тя каза, не съм мусулманка, нито съм християнка. Но идвайки в това събрание, аз мисля, че аз съм близо до исляма и ще решавам за моята религия. В Джорджия една студентка от университета, господин Джорджи, той каза, той е внук на един ходжа. Той каза, че това събрание много действа на мен и много се радвам, участвайки в това събрание. И когато мислех, че ще много харча за пари за това събрание, и след това участването в това събрание и да имам среща с халифа, това желаех дълбоко за това, че аз продадох моя крава и така дадох пари за билета, пари за пътуването. И ставайки Ахмади, така хората Ахмадите участват в събрание. И в миналото, което гледах примери, сега гледаме чрез тях. От Косово господин беше мистер Скена Исланди, който е учител за албански език, беше господин Слани. Той е учител. Той прави бейт тази година също. Той каза, че търсих някакви слабости, но не ги намерих. И системата беше за събранието много хубава. За моите речи, като каза, че много действаха на мен. Бейт е един дар от Бога. Всеки трябва да уважава това и да свираме на една ръка, така и ще имаме успеха в света. Малта. 3 жени участваха от там в годишно събрание. Те отидоха при жените. Те казаха, много с добър начин отнасяха към нас. И в при жените беше като едно семейство.
И така мисля, че от много векове се познахме с един на друг. Тя каза, че при жените повече вечна работа и ние опитвахме на двете страни, но учението на исляма, където има различно и отделно място за мъже и жените, и тази философия разбрахме. И с опита си може да кажем, че учението на исляма е много дълбоко и действа на хората. И при жените са по-спокойни и работят. И те показват своите атрибути, когато те с една система работят. И чуждите хора също са съгласни с това, че тази отдел, който има между мъже и жена в системата, е много важно. И няколко млади момчета, които казват няма свобода, защо мъже и жени не са събират едно място, те трябва да разберат тези думи. От Малта една гостинка, тя прави преди малко, тя прави сватба, че вашия реч, който беше към жените, това много действа на мен. За правата на мъже и жени, вие се обръщахте нашето внимание, има проблеми в семействата, за това, че вие така напътствате, че това ще стане вечно напътстване за нас, което ви разказахте, че преди сватба, че за селомарието има много хубаво учение в исляма, то е много хубаво. И чистота за духовността и тялото, вие се връщахте нашето внимание към тези неща. Тя каза, че ако пак ще участвам в събранието, ще прекарам цялото време при жените. Това, което гледах там, това беше пълно с духовността и религията. Киргизстан един гост каза, участвайки в събранието, имах много хубави чувства. Преди Ахмади никога не плачах. Особено в Кадиян и Германия плачех. Умеква сърцето ми, всеки, който прави бед, увеличава моята вяра. Когато четох преди книгите на Джамат Ахмадия, тези всичките неща, които написани са в книгите и в Корана за обещания Масия и когато прави бед, мислех, че студена вода тича над мен и така моето тяло има духовността. От Таджикстан един гост беше Абдусаттар. Той каза, слушах преди за Ахмадия Джамат, че те не са мусулмани и мисля, че позволено е алкохол. Преди да участвам в събранието, отидох в една джамия Субхани, разбрах, че те са мусулмани. Те спазват петте точки на исляма, участват в събранието, че те вярват в имам Махди и не пият, не използват алкохола и подчиняват законите на исляма. В събранието участвайки, много повече информация имах за Ахмадия Джамат и сега разбирам, че вие сте истински мусулманин и които мусулманите имат точките за исляма, също вие имате. На Хаджлак гледах мусулманите разбират, на второ място това гледах, където мусулманите се събират. 58 хора участваха от група участва. Господин Петрус, Яно Юнус казва, че или преди да участвам в събранието за исляма не мислех хубаво, но след участвах в събранието за исляма, моите чувства са сега позитивни. И разбрах това, че мусулманите са свързани с своята религия. Искам да ви казвам, че те са по-сериозни от християните. От Литвения една госпожа Манифа, тя каза, преди да участвам в събранието, нямах знание за исляма, защото няма търпение в другите групи, но участвайки в това събрание, че Ахмади мусулмани, те уважават мнението на другите народи и религии, те разпространяват мир и обич в света. От Литвения
Една човек даде, който беше лидер за компания за адвокатите, че той каза, че много в събранието гледах мирно учение на исляма и тези обвинения, които има срещу исляма, всичките си идвайки тук от Сирия господин, който прави бед в януари 2019 година, разказвайки за своя бед, каза, че неговия баща прави бед 2008 година и след това един брат също прави бед. Тогава три пъти участва в събранието и се чудва, когато хората плачеха за религията и не правих бед, гледайки на тях. И след това се молих на Бога, че ако този джамат, истински джамат, че Бог да не потъсва на мен. Гледах в съня, че там едно събрание хората сядат. Аз съм на първата линия, всичките мълчат. Той каза, че халифа идва, вие идвате и аз започвам да плача. Аз виках на него по имен и питах с обич, че ела седни до мен. И когато каза, се събудих, че моето сърце беше отворено да прави бед. Той също каза тази случка и той плачеше, когато той имаше среща с мен. Тези неща действаха на него. От Белгия един младо момче, много бален господин каза, преди няколко месец прави бед, първи път участвам в годишно събрание, участвайки около това събрание съм чудя, че всякъде има братство, което слушах преди, сега истинския пример тук гледам. Много съм късметлив, че такава място дойдах от Сенегал, един гост. Той е комисионер там, каза. Той се срещах с мен, че той се каза, че много се радва, когато имах среща с халифа. И вашия реч беше за обич и единство, това действа на мен. Ако не можах да гледам това събрание и нямах среща с вас, това беше много празно място в моя живот. Сега мисля, че мисия на моя живот е изпълнен. И след това той е докарал една кораб. Той е каза, това е подарък за вас, този кораб е за мира, той е обич към всеки ураза към никому, който се качи на този кораб, той ще бъде спасен. Той каза друго начин, че нашата държава е свързана с това, че повече хора работят за тези кораби, да се молят за нашата държава. Един друг гост беше с него, който е директор за establishment в отдел за здравето. За нашето здраве той благодари на нас и каза, че идвайки тук много неща учих за исляма. Той каза, в много държави отидох и участвах в събрание за политика Америка и Европа отидох, но такава система и истинския ислям и картина за истинския ислям не гледах такава пред това подчинение не гледах на друго място. И обич към халифа не гледах на друго място. С истина мога да казвам, че в света, че хората не обичат на своята глава така, както хората обичат на своя халиф. И аз приемам тази истината. И след това доктор Моджао, господин, той също каза, приемаме тази истина от сърцето, което гледахме. Такава истина, която не може да отклони тук. И нашите сърца, и ние и нашите сърца са отдане с вас, които гледах и чух от вас. Това действа на нас и ще бъде винаги свързан с нас. От Босния група дойде 74 хора участваха. NGO основател Ясмин Спартист господин, той е председател, той каза, че вашия ислам и обич към основатели на исляма, на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и разпространяване на този обич,
но гледаме във вашите речи и думи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговия живот, както ви посъветвахте на нас, това е тази работа, която пророк саллаллаху алейхи ва саллям е вършил в своя живот. Той каза: аз се моля на Бога, че следващото събрание да стане по-хубаво това събрание, да даде сила на народа на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, да има единство и братство. Ямина Чаушус, госпожа, че тя каза, участвайки в това събрание, мисли, има сила в атмосфера на събранието, че дава сила на нашата духовност. И след това Илма Кревеш госпожа, тя каза, че използвайки това място, съм благодарен на джамат Ахмадия, че те поканиха на мен да участвам в това събрание. Гостоприемство и системата беше много хубава и много чудих, че моя викенд прекарах от такива хора. Всеки от тях беше с усмихнато лице. И тя гледа бейт. От 16 държави правиха, 37 хора правиха бейт от Албания, Сърбия, Холанд, Германия, Чечния, Румъния, Косово, Белгиум, Сирия, Турция, Узбекистан, Лебнан, Сенегал, Гана, Гамбия, Гини Конакри. Те участваха от там хората, правиха бейт. Един господин, мистер Ливинот, който е принципал в Косово за едно училище, че това събрание действа на моето сърце с особен начин, особено където ви казахте, че седнете и всичките хора седнаха веднага. Не гледах такъв пример в света никъде. Че участвайки в събранието, мога да казвам, че това събрание нека да стане за 30 дни. Той каза, аз не желаях пред да правя бейт, но тези неща действаха така на мен, че правих бейт и по времето на бейт и аз започнах да рецитирам тези дума. Той каза, че аз от сърцето правих бейт. От Азербайджан, Агасиф, господин, той каза, не преди мислех никога, че ще гледам развитието в духовността така. Раби Махмуд Сахиб да даде информация за джамата, мислех, че това е лъжа. И отказах, когато слушах тези неща, но не знам, че сила на светлина ще отвлече на мен. И тези неща, които гледах, са много твърди. И когато гледах истината, тези неща, които преди гледах в медиите, това е много хубаво. И се срещна с много хора и всеки от нас е много добър начин с мен. Това е много силен джамат. Бог ми даде възможността, че правих бейт на вашите ръце. Първи път, когато казаха на мен, че нямах доверие, 4 пъти, че ще правя бейт, ставайки ръката си на ръката на халифа, че дойдоха сълзи в моите очи, много притесних, че не съм толкова добър. След това исках прошка от Бога и рецитирах друши и не правих друго нищо. Алхамдулилlah, дойде време за бейт. Бог ми даде такава сила за духовността, че след бейт отидох в сейде и съм благодарен на Бога, че който на мен, който е един слаб човек, е дал възможността, че правих бейт на вашите ръце. След събранието знаех, че ще има възможността да имам среща. Когато имах среща с вас, забравих нещата и това събрание, че дали ще има духовността, когато се върна от събранието към моя държава, вие отговорихте да имате това нещо. Глава сура Фатиха, едина сираtul мустаким, сираtul лазина ан'амта алейхим, и прошка от Бога винаги да търсете. Той каза, че правих договор с Бога, че до следващото събрание ще действам чрез този свет и изпълних тези думи. Нека Бог да увеличава неговата предаността
от Косово един приятел беше, първи път участва той каза, че нямам думи за моите чувства. Имах желание дълго време, че да имам среща с някакъв човек, че който да престеснява за света. И имайки среща да решават, думи беше, това беше от Бога, правих и бед, че аз приближих до моя Бог. От Елбум Сахиб, той каза, правих бед на вашите ръце и съм Ахмади сега. Много съм благодарен на Бога за това, че съм дойдох на събранието. Той каза, много съм благодарен на Бога. Преди бях празен с вярата. Тази година Бог ми е дарил силна вяра. И аз се родих в такава атмосфера, където не уважавах религията. Но когато има срещнах с вас, то тази среща напътства мен към религията. Доктор Махмуд Мохаммад Мусбин преди 2 години, когато участвах в събранието, беше чудо и нови неща за мен. Те ми казват, че Махди Месия е дошъл. И ние не знаехме тези неща. Имах много въпроси, че слушах това, че Махди ще бъде от Арабия, неговото име ще бъде Мохаммад бин Абдулла. Тази джамата е политическа или религиозна. Да, имам отговори. Следващата година пак дойдох и говорих с различните въпроси с Ахмади братия. И след това имах връзка с Ахмадите. И бавно имах всичките отговори за моите въпроси. Имах доверие на истина Ахмадия и джамаате, които са истинските мусулмани. И тези неща действаха на мен и така реших да правя бед. Този обич. Че ако това не беше семи от Бога, те нямаха сила да имат този обич помежду си. Той каза, че благословите на Бога. Аз правих бед по ръката на халифа и рецитирайки думите на бед, които чувства, аз имах, нямам думи да ги сказвам. Кисматлив съм, че правих бед, давайки своите ръце на халифа. Ако този беше до 5 часа, и това беше лесно за мен да прекарам това време. От Косово група беше един приятел. Първи път той участва в събрание и 5 хора те правиха бед с цялото семейство. Той каза, че преди бед мислех, че имах страх и търпех, но след бед имах спокойствие и мислех, че това всичко става нормално, автоматично. Камал Алман Сайб от Лиман, в имах ресторант. Един Ахмади дост идваше там, Машат. Той каза, че искам да съобщавам на вас, че Махди е дошъл и отишъл от този свят. Той мисля, че какъв е този човек? И след малко този Ахмади каза, че Ахмади е дошъл. И няколко неща той обясни на мен за антихристи и за смъртта на Исус. Те бяха нови неща за мен, действаха на мен. И имах желание в своето сърце, че трябва да се запознавам повече от джамата и така той покани за мен на събранието и аз приех в събранието за истината на джамата, който най-исто беше, че толкова хора бяха там и те имаха много хубава система. След събранието казаха, че имах въпроси от Ахмадите, те дадоха отговор. Моето сърце беше пълнен с истината на Ахмадизма. Той каза, дали ще бъда жив следващата година или не, така правих бед. И моите сънища също водиха към мен за истината на Ахмадизма и също моя син прави бед. И искам, че моите всички деца да станат Ахмади, Алварун Башир, и гледам вашите петъчните проповеди внимателно. Условия за бед, те не са с няколко условия, това е една дадена работа от Бога. Преди да правя бед се молих, че Бог да даде минута да гледам имам Махди. Този живот, който прекарах, освен джамаат, че много се моля за Бога, уважавам на Ахмадите, че тези хора служат на религията на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Аз гледах, имах, мисля, че аз имах тези
толкова пари да харча на развитието на джамата и да служа на джамата. Нека Бог да приема моето желание и молитви. И след това господин Фавад, той каза, че преди да се запозная с джамат за Бога, мислих и гледах на мусулманите, които всяка ден отиват дълбоко долу, когато дойде в Германия, гледайки на арабите в Европа, че дали чрез тях се разпространява исляма в света, както пише в хадисите, че в крайно време в Европа ислам разпространява. Се срещнах с един Ахмади Махир и първо бях враг на него, но четейки книгите на джамата, аз казах, че се отивам на събранието, че как всичките хора са били на една ръка и как те имат братство помежду си, имат уважават един на друг и помагат един на друг. Тези неща не гледах на другото място. И моя жена се моли на Бога и гледа в съня, че хора са били на едно място и един гълъб, бял гълъб има там. Жена ми пита какъв е този гълъб. Той каза, че този гълъб дойде да разпространява исляма в и този сън отваря сърцето на моя жена. Тя участва в това събрание и прави бед. Той каза, че много се радвам, че Бог ми дал възможността на селото ми семейство, че правиха бед на обещания им села след ислам. И сега ще проповядам на моите роднини. Аз ли една гостинка, Самир госпожа каза, че времето на 7 юли правих бед на събранието. Той каза, че да се молите, моя бед да стане има беркат. И винаги да изпълнявам този договор за бед, нека да имам една промяна, за която обещание Масия алейхиссалату вассалам ние са обещали, за който вие казахте на нас. След това каза, от 12 година съм Ахмади, но бях Ахмади, но не попълних формуляр. Тя каза, че моя дъщеря ще стане 18 годишна, че мислех, че да правя бед на вашия ръка тази година, така тя изпълнява своето желание. И тя също работи за проповед, преди да изпълнява този формуляр. И Бог отваря сърцата на младите. Една момиче казва, че моя жена прие Ахмадизмат, но аз не бях това. И от няколко месеца имам моето сърце отворено, че гледах обич при Ахмадите. И днес, слушайки вашия реч, всичките обвинения към исляма изчезнаха от мен. Миналата година участвах, но не беше така. Моята майка ще се радва, че аз мислих, че аз нека да стана Ахмади. От Джорджия един адвокат, той е професор в университет. Той дойде и каза, че за бейт, когато той гледа за бейт, каза, това действа на мен. Това е едно чудо. Много пъти каза, че това е чудо, това е чудо. Той каза, че имах много обич с джамата. Джамата обича един на друг. Гледах, че вие всичките имате усмивка на лицата ви. Нека Бог да увеличава вярата на онези, които правиха бейт. И всеки от нас да даде беркат от събранието и да получаваме молитвите на обещания Масия алейхиссалам чрез медиите тази година. 13 медии отлъчваха програмите. Тези сайтс Италия, Китая и Словакия, там вестни се публикуваха новини и 200 милиони хора пристигна това съобщение. River Religion, различни програми хората гледаха и 1 милион хора гледаха тези програми. Social media чрез River Religion казаха, че MTA чрез Африка, който имаме познание там също.
поръчваха програмите на събранията да годишно събрание за Германия, Гана и национална телевизия, Гамбия, Рванда, национална телевизия Сиралун и Рванда. Те излъчваха програма на годишно събрание на Германия. С благословението на Бога, с много широко хората се запознаха в света с нека Бог да даде беркат с всякакви начини за тези всичките неща. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.